на 300 човека. И ти наистина не знаеш какво става, брат. Отиваш там и ти трябва да прочетеш с някакви такива огромни букви за кой е протеста, брат. И да почваш да се чудиш. Фашистки или нацистки е, брат? Чуеш се какво става. Разбира се, има нормални протести. Имаше протести на центъра на София за майките, нали, които имат деца с увреждания и им плащат 200 лева и те се чудят какво да направят, защото какво да направят децата, трябва някак си купат ония лекарства, си правят това 200 лева. Как? Не стават нещата и така, няма да стане. Има протести, които са невероятни, брат. Невероятни. Разбира се, протеста за лева и за еврото е сравнително нормален, нали? Айде, нали? То протест става, брат, ама някой път не е смисъл, даже и то протест малко е странен сега. Нали, нормално е да се направи, обаче повечето пъти изглежда като концерт. Събрали се 800 човека и